И така, в този влог ще видите как отиваме към Белгия, как снимаме най-различни рекламни видеа, как обикаляме и търсим различни локации, може би как хапваме на някакви места и как си говорим с момчета, с които отивам. Отлитаме в 11, така че на време сме, всичко наред. Надявам се да мина с раница и сак с статив за ръчен багаж. Набутал съм вътре телепромптери, камери, гимбал, стативи, всичко съм набутал вътре. Надявам се да мине като ръчен багаж и да пристигнем без проблема. Ако ви е интересно и искате да дойдете до Белгия с мен, останете до края. Буквално моя ден бях така, на един такъв връх. Днес ще летиме към Белгия. Че полудея, ти майката, какъв живот живея! Гледаме през прозорците, времето е слънчево, надолу ще е мрачно. Така, няма да написне коя никой. Още малко става, колко време остава? 30 минути. 20 минути и се съм надолу и аз ще имам. Карай го това влога. Тук сме застанали. Брюсълс ли е, чакаме си Uber. Ето го. Тук е си Колчана. Кой е измисли тази държава, не знам, ама да бяха сложили по-на юг. It's so cold here. Не шумиш, че сега те знаем, тук ще набараш някоя дебелана. Аз съм точно пред асансора. Айде. Явно 6 на 06, добре сте. Рум тур на президентския апартамент. Червения стол. Червения стол. Това става добра, мам. What the fuck? Тя новичка? Да, бе. Бърсак. Оу, чай да не. Пристигнахме, настанихме се в хотела и сега отиваме пред Double Tree на Хилтър хотел, понеже видяхме на път за насам едно много готино парче. Там ще да снимем няколко рекламни видеа и след това отиваме в една от офис градите, която ще ви покажа след малко, за да заснемем още няколко рекламни видеа. Така че, като пристигнем, ще ви покажа още. Нашият човек пак е в разговори. Той от среща не излиза. От кол в кол. Брутално нещо. Имаше една сграда, тази сграда. И осветяват с много добри светлини. Нещо като светлинно шоу. Да, става като светлинно шоу. Това. Става в много различни цветове го правят. Става уникално. И пак има някаква сцена, не знам дали ще мога да се направи нещо интересно. Защото има и светлови, не знам. Часа 1:53. Сутринта ли, вечерта ли, аз не знам вече какво. Ето какво правя. Качвам първия клип, т.е. първия ден от серията в Банско в YouTube. През това време качвам видеа, които обработих за един клиент и в същото време се готвя наистина да си лягам.
същата локация като снощи. Просто днеска е ден. Слънчево е, приятно е. Така че снимаме просто с друг човек като модел. Същите адове. И за сега се получава добре. Просто отивам за батерийки за телепромптъра. Ще ми трябва. Брутално. Все едно съм в Чикаго или в Нью Йорк. Ето ти го Централ парк. Оп, е така ме блъснат. Малко, ако трябва да съм честен, е малко объркано така да снимам клипове за YouTube, да ги обработвам. Те да са били за преди 2-3 дена и в момента да снимам за сега и знам, че ще го обработя след 2-3 дена, когато ще снимам за нещо друго. Малко е шантал, малко се губя. И покрай работата, нали, снимат на другите неща и обработването на други неща, нали, за работа. Време забравям кога трябва, кога не трябва, какво трябва да снимам, какво трябва да говоря. Малко е хаос и затова просто като се сетя, вадя камерата, пускам рекорд и снимам. За сега не очаквайте някакви супер добри сюжети, сценарии, скриптове, такива неща да пиша, не. Или нещо синематик. Не, буквално която камера ме е под ръка, защото аз имам най-различни камери. Ето. Тук в случая имам едно Sony, тук има още едно Sony. В ръката ми е телефона, дронове, покети, гимбали, така че каквото фана просто фащам. Насочвам се го към лицето или към каквото се случва и почвам да снимам, ако се сетя, нали, ако го сметна за интересно. Така че, щом сте стигнали до тук, едно голямо благодаря, ако ви е интересно. Искам да видя дали кой от вас са стигнали до края. Напишете в коментарите тук, за да знам, че сте стигнали до тук. И така, хора, продължаваме напред. Днескашния ден в Белгия приключи с качване на YouTube клип, експортване на 20 интервюта и изпращане на клиента. Благодаря, че гледахте. До следващия клип. Ще видим.